Здравейте, YouTube, аз съм Сайдиас и днес е трети епизод от оцеляване, където много тъпо се съмням. Умрях на първи епизод, тук има някакво зомби, трябва да бегам. Направил съм си мотика, защото мисля днеска си направя ферма. Добре. И какво друго мисля да правя? Какво да правя? Много тъпо зомби. И умрях. Знам къде съм, така че даже ще пробвам с чит командата back. Не става. Извинете, сега пробват сирените. Ако ги чувате, може да не ги чувате, ама все пак съжалявам. И къде беше тази скъпана къща? И какво друго? Май фермата с атлака. Вероятно ви изглеждам като тапак. Съм тапак пред вас, за вас. Ето и за мен, защото все пак да умреш да умираш всеки епизод. Това е излагация. Вярно, направил съм само 2 епизода, ама тикви. Тикви. Хиро Брайн. Значи, много сте стиснати. Май пак ще започвам от начало. Ако имах една кирчица, щях веднага да направя но къщичка каменна, приятна, хубава. Я пак да се отдава. Не. Ако казах, че ще теглям от някой ден, ама нещо не успях, моля, ако гледате, ми пратете линк на как да си някой клип, как да си сложиш мод. Но не така да си дръпнеш всичко от WinRAR и да го сложиш в папката Minecraft, защото аз пробвах така няколко пъти, даже сега би трябвало да съм с един мод. Но само, че нещо не става. Не, Много тъпо. Ако искате да се подигравате, давайте. Я пак да умра нещо другото. Подигравайте без символя. Съжалявам пак за сирените.
So. Е тази посока ми беше. Това е си този свят. Няма много пиша. Ето към малко яйца. Сега търся някакъв байом. Ето я. Его байома. Внимание, внимание. Тук ми кръщат. Знам, че е важно, ама ме не ебат. Там има още. Да. Съжалявам, че се говори толкова много, но... Сега ако се появят някакви бобове, това ще бъде черешката на тортата. Черешката на гадната торта. Ванилата череша. Пак ви казвам, не съм виновен, че спирам така внезапно. Аре, бе. Пак казвам, смотрел съм. Не знам. Моля ви да ме убивайте, господин Паяк. Няма тук. Яйца. Имам още 20 секунди, много гадно. И си търся къща другия път. Това е всичко. Аз съм Седис. И това е моето тъпо оцеляне, където съм много смътъчал. Един момент.